Здравейте, приятели! Аз съм Петкова. Вие слушате Рацио Уикли, седмичното ни издание за най-интересното от света науката за изминалата седмица. Приятели, остава съвсем малко до едно от най-големите рацио събития за годината. Пролетното издание на Рацио Форум Никола идва на 3 юни в София Тек парк. А повече за програмата може да видите на Рацио Бегена клона Черта Спринг. Никола, ти обичаш динозаври. мисля, че всички обичат динозаври. Кой не обича динозаври? Да, кой... Защо такъв човек, между другото? Ще говорим не за друго Никола, а за социалния живот на динозаврите. За това как общуват, как ловуват как се говорят заедно, как действат заедно, изключително интересна тема, ще говорим за възможностите и рисковете пред генното и и дори ще се покатерим на дървото на живота. Говорим mm -hmm. малко криптирано Никола, но отново може да се видят детайлите и в програмата. Както обикновено ще ни гостуват международни лектори с наистина завладяващи теми, приятели, които сигурен съм, че ще удивят не малко от вас и се надяваме и да ви вдъхновят. Разбира се, всичко това ще се постараем да го представим и на човешки език. За събитието ви трябва само единствено билет, може да ги откриете на racio.bg на клона на черта Spring. Аз чакам се с нетърпение Рацио Никола. И аз също с удоволствие ще разбера повече за ядрената програма на динозаврите и защо са изчезнали всъщност. Просто нали, това е най-интересният аспект от тяхното поведение, поне за мен лично. Представяш си, Никола, да. Добре, в днешния епизод, Никола, ще говорим за най-различни странни неща. Разбира се, стандартно ще започнем с космос. Ще говорим за нещо, което ти наричаш мамуцко кюфте. Нямам търпение да чуя за какво става въпрос там. Малко за холерата и за това как в бъдеще ще те животни, но говорейки за космос, Никола и преди да ти дам думата да си говориме за тази мощна експлозия, която се случи преди mm. а, колко беше близо седмица. Семица. Да, ми се иска отново да благодаря на всички вас, че ни подкрепяте, дали го правите в сайта Patreon или си купувате една от нашите интересни книги, които имаме на сайта в нашия онлайн магазин. Които си ги чел петко до една. До една. Не, не съм ги чел до една, но със сигурност Endurance на Скот Кели е една от книгите, които изключително, изключително много ми допаднаха. Заедно с Крис Хетфилд, много обичам книги, които са писани от отличен опит. Mm -hmm. И сега наближават летните сезони, хората вече отиват на почивки и проче. Мога да ви препоръчам, ако искате тези две книги директно. An Astronaut's Guide to Life on Earth и Endurance на Скот Кели. Книгите са на английски, иначе никога няма да сгрешите, ако си вземете просто един Карл Сейган <laughs> като, като плажно читиво. Това е много готин начин да подкрепите това, което правим и ви благодарим предварително. Петко на фона на този тут навънка разговорите за плаж звучат като някаква ирония. Предстои, да, Те да, нека се от сега се заредят, защото не останаха като топъл хляб се разпродават тия и книги, Това е така. Никол. И това да, е така. Да. Добре, Никола, Чухме мощна експлозия наскоро, която е, парадоксално беше определена като страхотен успех. А, нямам търпение да чуя твоите мисли. Предполагам, повечето от нашите слушатели вече се досещат за какво си говорим. Разбира се, за полета на Старшип. Точно така. Да, това е първата история, върху която ще се фокусираме. Давай, Никола. Сцената Еми... е твоя. А, чак пък, сцената е моя. Смисъл, сцената до голяма степен беше на SpaceX миналата М -м. седмица, когато те с а, своят дългоочакван тест, първият. С доброто желание да бъде орбитален тест. В крайна сметка, както много от вас, които са проследили случващото се, други от вас, които не са проследили, но ви е било натрапено през радио, телевизия, където това беше отразено, mm. просто заради големия хайп около нещо, но ракетата не успя да достигне в орбита. Какво точно се случи? <къкък> Накратко, анализът би бил, че ракетата успя да излети успешно но в крайна сметка а, не постигна успеха, който имаше. Но пък това са добри новини от друга страна, защото не се взриви на Земята, от което се опасяваха най-вече както екипите на SpaceX, така и всички космически експерти и ентусиасти, защото а, една евентуална експлозия на Земята би предизвикала огромни щети, които би вър... биха върнали цялата програма на SpaceX. С години назад. Смисъл, е, преизграждането това... на тази част от а, техния космодрум в Бокачика със сигурност би отнела не, а, със сигурност повече от година, ако беше гръмнала на Земята, давам веднага изправка за най-близката по, по така мащаб подобна ракета. Това е съветската ракета а, Н-1, която а, въпреки четирите си опита, няма нито един успешен полет в истинския смисъл на думата, смисъл, тя. Мисля, че и при четирите полета излита малко, обаче а, се взривява малко след това. Като при един от полетите, всъщност а, тя губи тягата си още в началото и пада върху mm -hmm. площадката и я унищожава напълно. После им отнема много месеци. На... Ами аз си представям, може би, най-близкото като аналогия, което може да си представим, е един небостъргач пълен с гориво, който експлодира. Ами, да, чак да ми, чак небостъргач, но не със сигурност е една много висока сграда. Да, да, това е. А, и, и тази сграда си е представи цялата пълна с а, взривоопасно вещество. Да. А, а, колко висока е въпросната а, сграда, която трябва да си представите, която би била аналог на ракетата на Мъск, на Старшип? Това е 120 метра. Бе, че е малък небостъргач. Да. 120 метра наистина си един малък небостъргач. Мъск по-рано обяви в интерес на истината, това е нещо много интересно, което може би някои от нашите слушатели няма да са чули в кратките репорти по новините, е, че вероятно Старшип ще порасне. Както е много голям и висок и с претенции да носи до 150 тона в земна орбита наведнъж, се мъско обяви, че почти неизбежно е неговото разрастване, като вероятно Космическия кораб ще порасне с още 10 метра. в някои от следващите си версии, разбира се, такава версия все още не е показана като проект, нито пък е правена. Така че това са просто по думите на Мъск. М -м. Но а, той така или иначе по-рано беше съобщил, че спрямо първоначалния проект, където горната част на космическия кораб, тази, която излиза в орбита, за разлика от долната, която е само бустер, който го извежда в високите слоеве на атмосферата, тък, горната част, същинския старшип, в момента има 6 двигателя. Три атмосферни и три вакуумни. А, Мъск по-рано съобщи, че тъй или иначе планират да добавят още три вакуумни двигателя. Той просто си каза, че направо си плаче за още три двигателя. Mm -hmm. а, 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 така че а, със сигурност а ще виждаме развитие на проекта. Сега какво точно се случи? Ами пред погледите Петко на стотици хиляди хора, а, които се бяха събрали по а, околните периметри, разбира се, а, а, доста голяма. Площ, около площадката бяха затворени по всякакъв начин за хора, плавателни съдове и така нататък. И така нататък. Но доста хора така, по границите на този периметр се бяха събрали, а, за да гледат първото а, изстрелване. А, всички очакваха с нетърпение това в продължение вече на почти две години. А, така че. Не беше малко зрелище. Mm. Хората бяха заредени с нова енергия. Още повече, че всички чудесно знаят, че при първите тестове на ракети. А, много често те са неуспешни, което пък е свързано с а, доста сериозни зрелища. Mm. Хората обичат зрелища, обичат експлозията. Това ще да кажа, че то експлозията <laughs> е добавила малко към целия, целия експириенс. Разбира се, за щастие не е му хора там, но... Да, интересното беше, че а, веднъж се отложи изстрелването, което нагнети допълнително напрежение. Малко преди изстрелването отново имаше признаци, че нещата ще се отложат. Всички почти бяха разочаровани. Някои хора дори се наканиха да си тръгват, когато от контролния център обявиха, не продължаваме и отброяването продължи от 40 секунди, от 4 секунди надолу, което беше посрещнато от екипа на SpaceX с възгласи викове. То направо като победата на обявяването на края на Втората световна война. Аз само с това бих могъл да го сравня. Крещяха, крещяха. таймера достигна до 0. Uh, двигателите се запалиха, цялото нещо беше изключително зрелищно. Да видиш как се запават едновременно 33 от едни от най-мощните ракетни двигатели прани някога. Да се запалят едновременно. Uh, облака, който се дигна, беше изключително впечатляващ, но противно на очакването ракетата не излитше. Тя седеше, продължаваше да седи на площадката. С 6 секунди закъснение обаче. А, огромното толовище на Старшип започна леко да се отделя от площадката, като залитна така леко встрани за около секунда, което така много хора изтръпнаха. После се оказа, че най-вероятно това е било нарочно направено от страна на инженерите. Още в началото са насочили двигателите така, че ракетата се отдели максимално далеч от кулата, за да има минимална опасност тя да я закачи и да се удари и, както казахме, да взриви mm. цялата площадка. А, тъ, интересното е, че в тези 6 секунди колебание Starship или по-конкретно Booster Super Heavy гори петко по 26 тона гориво на секунда mm. така че за тези 6 секунди <съкък> ракетата така доста скъпичко <съкък> излязла този престой на ракетата на земята но той е бил необходим най вероятно отново да уточним какво е горивото горивото е а, метан Крио, крио, гориво, т.е. втечнен и студен под критичната си точка метан и разбира се и студен течен кислород. Да. Сега, а, не се запалиха всички двигатели. Това не Това, беше Много интересно се вижда и на самото видео, като, като гледаш, ще Абсолютно. Да кажа, дупето на ракетата. Нали? Се виждат тени кръгчета концентрични на всичките двигатели. Се виждат дупките, къде не са се запалили. Това, което всъщност виждаш, е светлината от пламъците, да, от пламата, така, която да. излиза от задната част на, на всеки от двигателите, съответно дубките, които казваш, а, са местата където двигателите не светят, просто защото не работят. Mm -hmm. а, в началото, още при излитането се установи, че три от двигателите а, не работят, малко след това още един загасна а последователно загаснаха и още два, общо шест двигателя не проработиха. А, извинявай само, Никола, понеже аз не навлязах в детайлите на самия Старшип в кораба. Имаме ли някакъв сега, полезен товар, баласт, който да тестват, дали могат не, да... Само не. теглото на кораба абсолютно, е, не Абсолютно, е това е много ключов въпрос, който задаваш. Всъщност това е абсолютно експериментално, даже... А... Според мен от SpaceX бяха сложени нещо, обаче си затраяха и после не казаха, защото искаха да видят дали ще го изкараме в орбите и тогава да го обявят. Ага. Но със сигурност то е било нещо минимално, символично. абсолютно символично. В смисъл, нищо общо с гигантските товари, които. Още една Тесла, примерно, или да, някаква такава. Да, не, не, не. Говорим си, си за стотици тонове. В смисъл, говориме си за, а, нали, в а, пълния си мащаб Старшип трябва да може да изведе поне 100 тона. А някои твърдят, даже от компанията твърдят, до 150 тона. Да изведат в а, близка земна орбита. Така че а, това биха били 100, да, родстъра. 100 родстъра. А, Така че не, а, нямахме товар, т.е. ракетата беше в най-доброто си състояние и способност да излети, т.е. без никакъв допълнителен товар максимално улеснена, именно защото това е първата изцяло тестова мисия. Изобщо, размера на тази ракета, която е брутално по-голяма от всичко правено до сега, нека не омаловържаваме факта, че това става дума за най-голямата ракета, правена някога mm -hmm. от човечеството, ако продължим да подкрепяме тезата, че динозаврите не са имали космическа програма. <laughs> Та, а, тази а, гигантска ракета успя да се издигне наистина и да достигне а, в смисъл, издигането и продължи. Тя, даже снимана отдалече от камерите, тя приличаше на една нормална ракета. Но, а, но за, да, за да разбереш истинския успех, истинската стойност на това нещо, на това постижение, трябва да разбереш колко е голяма тази ракета. Тя е гигантска, наистина. Нека напомним, това са 120 метра. А гледано отдалече от камерата, тя изглеждаше просто като един Фалкън. Mm -hmm. Обаче, Uh, Най-тежката фаза от, една, uh, от едно изстрелване на една космическа ракета, ние би преди сме си го говорили, е фазата Max-Q. Max-Q е височината, при която ракетата изпитва най-силни хидродинамични натоварвания върху корпуса си и съответно ако нещо може да се случи, най-вероятно то се случва в рамките на този Max-Q. Max-Q се случва на определена височина, където гъстотата на атмосферата и скоростта на ракетата осигурява това максимално натоварване. Обикновено, ракетите, които наближават тази височина от Max Q, дори леко намаляват тягата на двигателите си в този участък, за да го преминат и след това да продължат. Защото по-нагоре атмосферата става по-тънка, съответно, по-малко материал. За среща с по-малко mm -hmm, челно mm -hmm. съпротивление има корпуса и съответно нагоре няма чак такъв голям проблем. Там вече можеш да набримчиш на 100%. Сега също не разбирам защо трябва да намалиш скоростта, обаче. Ами защото колкото по. Колкото по нали, атмосферата пред тебе с определена гъстота, с колкото по-висока по скорост, по-голяма тяга и да. Аз учетах, не очетах факта, че те тогава са набрали вече много сериозна скорост, защото плътността на въздуха е най ниска в тропосферата, нали, долу при земята Точно. и затова се очудих. Плътността там е най-висока. Да. Плътността е най-висока да. и нагоре започва да нараства. Сега, пламъците на 27 двигателя, които работиха, а, успяха да прекарат ракетата през Макскил под аплодисментите на множеството, събрало се в централата на SpaceX. Всички никой не можа да повярва. Значи, нека напомним много експерти твърдях, че това чудо изобщо няма литне. А то не просто литна, то полетя и премина през на първ поглед най-голямото най предизвикателство на ракетата. До тук вече мисията беше голям успех на фона и на твърденията на Мъск преди това, че има огромна вероятност ракетата се взриви още в началото на мисията. Mm. Сега. По-нагоре в атмосферата това, което се случва е, че пламъците, така е, екзост на английски, не знаю, как да го в е смисъл, а, това, пушека, което е който излиза от а, ракетата се разширява, защото нали, плотността на атмосферата намалява, това е характерен ефект при всички, а, ефект, при всички ракети, които достигат по-високите слови на атмосферата и всички чакаха с нетърпение какво ще се случи, ракетата достигна на 39 км височина доста над полетите на повечето самолети, включително и на бойните такива. А, и там всъщност започнаха проблемите. Какво се случи? Ами а, някакси горивото почна да се изчерпва и стигнахме до момент, в който трябва да се случи така нареченото МИКО или изключване на основните двигатели на бустера. На кирилица С... МЕСО. Еми, на... глед, глед, гледайки сценария, викам какво е това месо е, Никола? Еми, Main Engine Cut Off да. е на английски това цялото нещо. При това нещо трябва да се случи, разкачане на супер-хеви бустера и запаване на шесте двигателя на същинския старшип, който да продължи полета си към космоса. Това е по стандартна процедура. Като по Стандартна се мине процедура. Тази да. граница Макс Q на височина около 40 Не, км тогава. Даже, даже по-високо. По принцип по-високо. По принцип е по-високо да. по се случва, но в случая там решиха, че в смисъл, там им свърши mm. горилото и трябваше да го правят. А, това нещо обикновено се случва а, на при повечето ракети така просто имаш пиропатрони, те разкачат долната част, долната част си отива при Falcon Heavy, а тя не е просто си отива, ами се завърта с помощта на маневрени двигатели, за да се върне на земята и а, нали, в ракетите от групата, от семейство на Falcon, които са Falcon 9 и Falcon Heavy, разбира се, за да се възстанови бустера. А, сега, да, тук... Това между другото е важно да го припомним, извинявай Никола, за хората, които не, го следят, не следят внимателно цялата тая програма, Или революционното нещо, което правят SpaceX, е именно че ще си рециклират бустерите. Uh -huh. uh, и, и включително и, и, и на старшип, претенцията е така. Точно така, да. да. И там се крие революцията всъщност. Да. Абсолютно, uh, но при... тъй като ракетата е огромна и такива пиропатрони, uh, нали, тъй, двете части трябва да са твърде здраво закачени, и такива пиропатрони няма да вършат точно работата, която uh, вършат при по-малките ракети. Uh, при разкачането на двете степени, конкретно за старшип, за разлика от други ракети, се изисква и някаква маневра, специфична маневра на завъртане, при която ракетата ще се завърти леко, преди да се отдели бустера, след което отново ще тръгне. А, а... Значи, а, доста, доста сложна хореография изискваше цялото нещо. Обаче, какво се случи, Петко? Ами, ракетата а, уж започна да прави това движение, както в последствие се окаже, изобщо не е правила това движение, ами е нещо съвсем различно. Но изглеждаше, че ракетата загуби контрол, започна да се върти на контролируемо започна да се търкаля, значи хората не можеха да се ориентират дали камерата се върти, дали ракетата се търкаля напред-назад. Непрекъснато двигателите ту се пускаха, ту се намаляваше тягата, ту набираше височина, ту падаше. В Крайна сметка ракетата стана ужасно неконтролируема, което наложи на екипа контролиращ. Мисията, да активира така наречения Flight Termination System. Това е система, която а, може да взриви ракетата в полет, за да предотврати по-нататъчни, по-сериозни происшествия с нея, като например тя да се забие на място, където да причини или щети, или да убие някой. А, това нещо, как го видяха хората, ами ракетата гръмна. Така две експлозии се видяха най-вероятно защото Flight Termination System се активирана на, на два етапа, а, като той е разположен май доколкото знам по-скоро в а, Super Heavy Booster, -а, който е в задната част, а пък напомняме, че момент, в момента в който експлодира Starship, горната му част беше пълна с гориво, а долната беше почти изчерпана. Mm -hmm. Така, че две ясни експлозии се видяха във въздуха. А, сега това нещо от SpaceX го наричат с страхотното име Rapid Unscheduled Disassembly, което на български трябва да означава а, рязко, неочаквано разпадане, за да не нали, кажа, че се е взривил ракетата. А, иначе това нещо, напомням... Цялото зрежете, като повечето зареждане в живота, продължи доста кратко. Чудя да се чу да Елен Мъз дали е гледал. Трек с Е, Гледаш и гледаш. Той беше в контролната зала. Просто прест... очаквам от него да се отдалечава и в гръб да се случват тия неща, бидейки толкова, толкова. А, Но, интересно сега да коментираме, тъй като това, вероятно, много хора вече са го чули. Не казваме нищо ново. В момента в който излезе този подкаст, вероятно и това вече ще са стари новини. Много от вас вече ще се го проследили. Ще кажа, добре, Никола, това вече го чухме от 10 канала. Кажи нещо ново. Ами, всъщност започнаха да излизат и анализите в следствие на. След опита за изтръване. А, първоначално дори от самите SpaceX обявиха, че те също са доста доволни, а, публиката беше много доволна. Имаше излитане, имаше експлозия, изобщо какво повече да искаш от един тест? Но всъщност тестът е важен за инженерите, защото те успяват да съберат доста данни, които всъщност ще са необходими за допълнителни а, пресчисления, корекции и така нататък и изцяло преадаптиране на другите мисии. Изобщо, начина по който се проектират ракети е те да бъдат а, а, изчислявани с математически формули, тествани в последствие в разни симулации, с използване на компютърни модели и така нататък, но нищо, никога, не може да замени реалните тестове в реална атмосфера. Така че а, не можеш да знаеш дали една ракета ще излети, докато не я тестваш в реална ситуация. И това чудесно го знаеха от SpaceX. Даже те го знаят по-чудесно и от а, NASA и от други а, техни конкуренти. И затова са много смели в а, опитите си, като често дори правят а, рискове, които други компании и NASA включително не могат да си позволят. Сега. А, какво, какво знаем до момента? Че експлозиите по време, по време на полета, докато се издигаше ракетата, на моменти се видяха микроексплозии, които идваха от задната страна на двигателната част на Хеви. А, като при една от тях, доколкото знам, даже един от двигателите загасна, което говори, че има някакъв проблем. Имало е някакъв проблем с някои от двигателите, други продължаваха да работят. А, но според а, допълнителния анализ, най-вероятно тези експозии, които се виждаха отдалече, на забавени кадри особено, а, са разрушили най-вероятно хидравличната система за контрол на ракетата. Ракетата как си контролира на къде лети? Ами. Uh, всъщност двигателите в задната част, напомним, те са 33 и са групирани в, в, в два пръстена и един център. Mm -hmm. Двата пръстена, първия пръстен е от 20 двигателя, втория е 10 двигателя, вътрешността има още 3. Uh, всъщност контрола на ракетата се осъществява чрез. Uh, накланяне на двигателите на тези пръстени, а пък те в средата, доколкото знам, си, са фиксирани. Uh -huh. И всъщност, като се наклони двигателите в една посока, нали, наляво, ракетата ще тръгне надясно. Това е така наречено изменяем вектор на тягата. Точно така, да. изменяемия вектор на тягата. А, това нещо при тази ракета се е контролира от хидравлична система. Mm -hmm. Обаче при тия експлозии, хидравликата и се е разказвала играта и съответно екипите са загубили способността си да контролират посоката на ракетата И това най-вероятно е довело до това непрекъснато търкаляне. Станала е неконтролируема. Но добрата новина е, че в следващите модели, още от следващия модел, вече не аз се използва хидравлика, се използва електронно управление на вектора mm -hmm, на тягата. А защо са се взривили двигателите всъщност? Н... Сега, никой не знае. Никой не знае, ще стигнем и до там. А, първо един от другите проблеми оказва се, че още на графиките, които ни показваха по време на излитането, в смисъл на, лай... на лайфа имаше една такава ивичка, където показва скоростта на ракетата, височината, която е достигнала, и показваше колко гориво има в двата двигателя. Нали? Напомняме, mm -hmm. горивото mm -hmm. е метан, а кислителя е течен кислород. Сега това, което забелязахме е, е че кислорода свърши по-рано. Смисъл, по принцип, ракетите се изчисляват по такъв начин, че съотношението между двете горива да е оптимално. Те я свършат еднакво, еднак, за ха. да се използва максимума от този полезен М -м. товар. Най-вероятно при тези експлози имало и изтичане на течен кислород. А Дали е. директно през двигателите или от някъде другаде, не е много ясно. А, сега, другото, което споменахме, височината за достигане на отделяне на горната степен. Със сигурност ракетата изобщо не достигна тази височина. Нареченото месо. Да, да Мико. Да, че изобщо не стигна до там и, и всички свидетелства сочат по-скоро, че такова нещо изобщо не е опитвано. Защото много хора побързаха да... Да потвърдят, че това е причината за разпадането на ракетата, че не се е случило разделянето на долната от горната степен, включително mm -hmm. и по телевизията. Нали, масово това се лансираше, просто защото не, те не изчакаха анализите, а пък и най-вероятно. Те нямат, знаят най-добре. Те нямат експерти, нали, които да разбират от тези неща, както и дената. По-интересното беше обаче последствията от това изстрелване, което вероятно ще ни даде и повече информация за това каква е причината за, за, за това, че няколко двигателите не работиха. Напомням, че предварителната конструкция на SpaceX, поне според това, което беше обявено а, а, от компанията, позволява на 3 до 4. Двигателя да излязат извън строя, и това да не повлияе на, на, yeah. на представянето на ракетата. Същност, просто останалите двигатели ще компенсират като просто ще изгорят горивото, което тези двигатели трябва да направят. Това се предвижда да е стандартната практика, да има буфери от този тип. Смисъл, ако ми... качиш, ако го на, на, натовариш максимално и откажат 3-4 двигатели, другите ще поемат ли товара? Това е това идеята. Не така твърдят, че трябва да бъде. Сега някои хора, които си играят повече с математика и разбират повече от мен от а, ракетно инженерство, твърдят, че това няма да стане и принципно има доста по-малко вариант за фейлване на двигатели, но Връщаме се на, на тези първи 6 секунди, за които споменахме Те секунди, в които по 26 тона гориво гори ракетата на секунда нали, а, Давате си сметка, че това нещо е огромна, огромна тяга а, Пламъци надолу и... и, и звука, звуковите вълни които се получават при едновременното, едновременното запалване и работа на 33 космически двигателя с такива размери е нещо потрясаващо и това което се случи е, че под площадката под остана една да се един гигантски кратер наистина гигантски hmm. кратер. А, значи, гледката беше умопомрачителна, почти апокалиптична на щетите върху площадката, които видяхме. Старчаща арматура от площадката. Наклипчетата на старта, между другото, а, се виждат още в, а, в тези облаци от, а, от прах и дим, които се отделят преди излитането на ракетата, се виждат гигантски парчета с oh. а, а, размери на хладилник и така нататък да летят до всички Посоки. Това са парчета бетон от ракетната площадка. Сега, бетоновите парчета, има кадри, при които се вижда, че те успяха да разбият автомобил, паркиран на 300 метра, направо го направиха го на решето. А, хората, които ни гледат в YouTube, даже може да видят и клипчето, останалите може да го видите в последствие в бележките към подкаста. Много е впечатляващо. На 300 метра се случва това нещо. А, вероятно, парчетата, които са се получили в тези 6 секунди, имат съществена роля за. Увреждането на част от двигателите още на старта. И за това едно от добрите свидетелства е, че четири от спрелите двигатели всъщност са под двойки. Разположени са близко един до друг. Така че най-вероятно там нещо ги е ударило и двата. Mm -hmm. Другото е, че. А... Чакай, искаш да кажеш, че. Извинявай, че те прекъсвам. Искаш да кажеш, че от, не знам, от 70 години изстрелваме ракети и още не сме измислили къв да е бетона отдолу и каква да е конструкцията така, че... Не, не е така. Всъщност идеята на SpaceX е много нестандартна. Това, което по принцип се случва в другите ракети е, че се прави един словообразен, наричат го газов траншей mm -hmm. или газов, или канал за извеждане на газовете при изстрелване. Това е едно подкопаване под ракетата, което след това завива напред и извежда всъщност газовете, тягата и цялата тази мощна ракетата в посока, която да не й вреди. Ха. И, и всъщност щатката на SpaceX няма такова нещо. Защо? Ами. Да увеличат тягата ли? Причините са не. Причините са много. От една страна, от SpaceX и конкретно Елон Маск твърди, че те са искали да излеят. Метална площадка, т.е. различна от тази. Метална площадка с водно охлаждане, забележи, т.е. да излеят гигантска mm -hmm. плоча, която вътре в нея непрекъснато циркулира вода, която да я охлажда, като а, по този начин се смятали, че ще овладеят мощността на пристръването, но в крайна сметка ни е стигнало времето. Mm -hmm. И са преценили, че специалният бетон, който използват ще бъде достатъчен а, при първоначалния тест а, на. 33-те двигателя, всъщност нямаше големи щети върху площадката. Но тогава двигателите бяха тествани на едва една трета от пълната си мощност. Е. така че. Малко несериозно се отнесли тук, малко, според мен. Не. Всъщност, вероятно, вероятната причина е друга. Чакай, че аз нахраних около хиляда човека многократно по В... от мене. Нали? Вероятната причина е друга и много експерти сочат, че тя по-скоро е водеща, независимо какво се твърди от компанията и особено от е, uh, Маск. Най-вероятно и те самите не са вярвали, че мисията ще бъде успешна. В смисъл, mm -hmm. а, инвестицията в подобна конструкция под ракетата на площадката, такава която да извежда газовете и така нататък е много сериозна. Това, е, това си е направо строеж, много да, сериозен да, строеж, да. А, много сериозна инвестиция. И те, според мен, е това, което се случва, и не само според мен, е, че просто те не са искали да рискуват да инвестират толкова пари, средства и време в построяването на нещо такова и ракетата да гръмне на старта и да, и го да Всичко. Аха. И за това просто си казали, дайте, ще... Да видим първо дали ще гръмне на земята. Иначе, иначе Илон Мъск, знаеш какво, много интересни неща каза. Той, той пък а, в началото твърдеше, е да бе, ма ние нали, се целиме в Марс, а на Марс такова нещо няма да мога да направим. Тоест .е. трябва да, научим, да се научим да изтръваме ракети от, ракети от равна площадка. Защо да не мога да направя такова нещо? Еми, да, да строиме подобни, с подобни мащаби на Марс, но веднага аз ще го поправя Мъск, че всъщност пък на Марс гравитацията е много по-ниска mm -hmm. и вероятно доста по-ниска тяга ще има нужда да, на ракетите. Да, го Мъск. колкото се мога. <laughs> не, е, разбира супер. се, не, е в смисъл, а, просто за да, за да добият представа хората за какъв е смисъл на тези неща и защо се е случило така. Mm -hmm. Иначе поражение имаше и под наоколо, които се използваха. Щях да питам, между, защото гледам видеята през цялото време, тук има колко? Те са 6-8 цистерни. Да, те цистерни, са, бе, човек. Те цистерни са за газовете, които се използват за да се захрани. В смисъл за горивото, което първоначално се съхранява. Това, в тези цистерни. това е до такъв огън да сложиш гориво. Ами то не е много близко. Близост. Просто ракетата е огромна. Не е много близко, но явно не е достатъчно далеч. А и ти няма как да ги отдалечиш прекалено много, защото газопроводите. Инфраструктура трябва да брутално. Колкото по-дълги са ти газопроводите, толкова повече места да фейл. Имаш места за нещо да се случи. Мале, това наистина като огромно. Ако беше гръмнало на земята и тия цистерни и те да Всичко щеше. Това са си. не знам, 5-6 килотона. Всичко щеше да замине, абсолютно. Иначе, след като видяхме огромните щети на площадката, от SpaceX имат нужда от доста време за възстановяване. Мъск разбира се, побърза да обяви теста за безпрекословен успех във всяко отношение, като а, той твърди, че след един-два месеца ще може на следващия. Mm. А това обаче няма никакъв шанс да се случи. От сега вече го знаем със сигурност. Много хора го изразиха като предположение още в на началото, но вече го знаем със сигурност. Тъй като а, в следствие на това изстрелване първо, нали, огромните щети на площадката със сигурност ще отнемат повече време да се възстанови. Още повече, ако решат да правят въпросния траншей, който най-вероятно ще е необходим. Но, освен това, а, Наблизо а, бяха докладвани Редица проблеми нали? Струшени прозорци, много прахи, сажди Клатащи се сгради и така нататък Са докладвани на а, Чак до порт Изабел Който е един град разположен на 10 км От площадката, с 5000 жители а, Отломки от ракетата пък Бяха открити в дворовете На редица хора а, ай, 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 Така че а, това както се сещаш Веднага сериозно възпали Нашите любимци от Федералната авиационна агенция, които а, веднага а, из, из, излязоха с становище, че забраняват и блокират всякакъв друг тип опити с а, а, ракетата Starship или с Super Heavy, докато не се изяснят а, причините за експлозията както и дали са взети всички безопасни мерки по време на, а, на въпросния тест. На 10 километра? На 10 километра. прозорци, е ми... а, 5... а тя дори не се взриви. А, е, тя се взриви. Да, нали? Да, е, горе. Горе да. На, на, на 39 километра. Mm -hmm. а, иначе, вероятното забавене е поне 6 месеца. Тоест Следващия тест ще бъде поне 6 месеца. Това може обаче да има доста сериозни последствия върху SpaceX. Защо? Защото SpaceX в момента имат 5 готови комплекта кораба. Тоест да, имат 5 старшипа, 5 суперхевита, които а, четири 4 от тях са напълно готови, а петото е там някакви съвсем довършителни неща. Място къде да ги съхраняват тия неща започва да се изчерпва. Няма да, къде. Думай, да. Задръстиха се в а, продукция. Просто толкова бързо произвеждат, а не могат да изстрелват. Тоест те са принудени да изстрелват, а не могат да го правят в момента, така че това е много интересно по какъв начин ще повлияе на програмата. Човек, 100% те. сме говорили за това, но така на пряма виста, да се топа в колко струва е цялата ета конструкция? Що си представих 5 това е, милиард, стига ли цената на едно такова нещо? Не, не, те са доста по-ефтини, по поне според думите на Мъск. На mm -hmm, mm -hmm, смисъл, mm -hmm. много, много по-ефтини. По нямам представа колко, напомним, че те използват, uh, не използват uh, скъпи сплави на алуминия, ами ракетата всъщност е от а, неръждавейка. Тя е от неръждаема стомана. Да, да, да. Всичко, което Не е може скъпо, да бъде я. изпилено по нейната стойност е направено, за да може mm. тя да бъде ефтина и да много да работи. Това е и концепцията на Старшип като mm. цяло. А, нямам представа колко беше. Дали беше 200-300 милиона, няма значение, но сигурно е много по-ефтино, отколкото... Отколкото излиза един СЛС, например. Да, и особено ако може да използвате. Може би дори 10 пъти по-ефтино. Може би дори повече от 10 пъти да, по-ефтино. Да. Така че а, екипите събраха много данни на SpaceX. Те сигурно сега са много заети с анализ на тези данни, с корекции. Вероятно може да се наложи и корекции по дизайна на тези кораби, но за съжаление уроците, които са си взели, няма да могат да ги приложат много скоро. Да. Ще видим кога ще може. Вероятно те ще при... започнат да притискат доста и чрез Наса. Между другото, от Наса. Очаквахме е, много критики от тяхна страна. А всъщност, от нас бяха супер доволни. Казаха, че Те вероятно дълбоко осъзнават предизвикателствата. Ами, на тях се... им е много важно. На тях им е много важно Старшип да тръгне максимално скоро, защото без него нямаме мисия Artemis 3. Yep. Така че, е, от нас също ще натиснат Федералната авиационна агенция да се справи по-бързо, но това просто няма как да стане. Mm. В смисъл при начина по който протичат нещата и близостта на площадката на SpaceX, както до градовете, така и до национални паркове, екологичния импакт и така нататък. Всичко отново ще бъде а, анализирано, да. което със сигурност ще отнеме мести. Трудно да работиш в демокрация, нали, в правова държава никога. Тук... <laughs> да. за, за съжаление следващата ни новина не е, не е част от рубриката ни, ами какво правят китайците, ама често пъти си задавам въпроса дали някъде там паралелно се разработва програма, в която те изненадващо ха, и да закачат едно китайско знаме, така както а, американците направиха с руснаците, нали, някак си ги изпревариха рязко. Това ще бъде доста, доста впечатляващо. <laughs> да, е така, преди Артемис 3, цак! Вероятно, няма да стане, просто живеем в друга епоха, в която. Ще се види от космоса, какво правят. Да пазиш нещо в тайна, вече не работи в твоя полза. В Смисъл, по-скоро важно е да си публичен. Смисъл, да показваш какво правиш, да показваш колко по-добър си от конкуренцията, да покажеш силата на своите технологии, всички да те видят, как го правиш, и така нататък. Докато, нали. ама ако го направиш изненадващо и демонстрираш капацитет на това, да осъществяш грандиозни проекти без никой да знае. Не капитали напълно от това и по-скоро това, което ще. ефектът ще е обратен, смисъл ще подразниш конкурентите ти те ще почнат да инвестират, да кажем, повече в а, шпионски сателити и неща, с които те да блокират тази, да, тази способност. Да, да. А и те имат с... толкова с... шпионски сателити, че изстрелването на нещо с подобен мащаб няма как да остане скрито. Да, да, да. Не, бе, то не е да остане скрито самото изстрелване. Просто си представям, нали, от днес от и утре китайците. Mm. Да, гледай там. <laughs> Добре, е, е това... ми, няма няма идея за китайците. Като говореше за асфалта, си спомних за тези доста интересни видеа, в които показват как японски строителни компании правят 10 км магистрала или, или пи, писти за летище, за а, така, 3 така три или нещо. Такова се чудих дали, пък ако Мъск наеме японска компания, не мога да свърша това нещо доста по-бързо, що се отнася до бетона. Естествено, глупости говоря Никола, но като нямаме рубрика за китайците, пък имаме сега малко за японците и за индийците и за техните интересни мисии. Индийци ли казах? Рашид Индийска ли беше? Не. И ето, виж, значи... Наука работа. Ама ние всъщност, за ние всъщност в предишния епизод, когато си говорихме за нещата, които човечеството е оставило на Луната, споменахме тази мисия, тъй като я чакаме с нетърп... да. чакахме с нетърпение, като буквално вече можем да впишем още три обекта в списъка на на тези обекти човешки, които са на Луната. Сега, преди да побързате обаче да се радвате, нека да доразкажа историята, защото тя не е чак толкова положителна. А, всъщност компанията iSpace, които са компанията, която стои зад мисията Hakuto Air, имаха намерение да се превърнат в първата частна компания с приземяване на Луната, mm. чието приземяем апарат успешно да се а, да кацне на Луната и там трябваше да разтовари ровари, да те са разни други товари. Така, ракетата беше изстреляна, Ракетата, която носеше мис Култуър, беше изстрелена още през декември 2022 на борда на SpaceX Falcon 9, като а, заедно с друга... А, лунна мисия, те пътуваха към луната. Другата лунна мисия пък беше на НАСА, НАСА Lunar флашлайт Мисията, за която сме си говорили друг път, няма да обръщам толкова внимание, а та в последните месеци тази мисия пропътува 1.4 милиона километра и влезе в орбита на луната на 21 март. Сега какво значи първо, понеже знаеш че фаза е много важно как се кръщават мисиите. No, yes. Та Хакуто всъщност е от японски бял заек. А, колко хубаво. Даже не знаех защо трябва да имаш отделна дума за белия заек, вместо да е заек и просто да сложиш думата бял отпред. Но так явно, ти му но, разправиш. е важно явно да. в културата. Там всичко е важно. Точно така, всичко е важно. А, въпросната мисия тежи около 1000 кг, от които 30 кг едва е товара. А, Бели зайци. Приземяваме, Добре. не, се знае. Нали? Може, би, може би имало някакъв плюшен бял заек, за сега си трябва по от това отношение. А, как на, как, на, какво прилича всъщност апарата. Представете си го наистина като а, на мисиите Апол приземяеми апарат, който е един такъв като паяк малко, като бактериофак. А, но основният му корпус има формата на октагонална призма с височина 1,6 метра и ширина 1,6 метра. Така е като един така, килийка, на да. кошерна килийка, си представете. А, има един основен и 6 маневрени двигателя. Електрониката пък се захранва от слънчеви панели, разположени под този корпус. Много симпатично изглежда. Идеята на на тази частна компания е всъщност да разработи лунен транспортер на товари. Както SpaceX разработват ракети, за които вече говорихме много, и искат да изкарват товари в близка земна орбита, далечна земна орбита към Луната и към Марс, така пък тези хора искат да правят транспортер на товари, научни и каквито и да е, и комерциални товари за Луната. Сега от един месец, както споменахме, апаратът е вече в орбита около Луната. Като за това време те са извършили редица подготовителни маневри преди. Важният момент. Сега ед, ед, преди да продължим по самото изстрелване, да кажем само някои думи за страхотната снимка на изгрев на Земята, която направи Хакуто Р, на тази а, снимка, която буквално не е правена от времето на мисиите Аполо се виждат изумителни детайли, както на лунната повърхност, mm. така и на синьото топче Луната, но по-интересното е, че се вижда сянката на Луната петко върху Земята и това е мястото, където в момента на Земята има слънчево затъмнение. Найс! Nice. Това е много. Дори само за това мислите да свърши нещо да, много яко, много яко Картинка на, на, на така наречената бледа си на точица. Купете си книгата на Карл Сейган <laughs> от нашия вебсайт. Точно така. А, страхотен джамп направи тук, Петко. Сега, а мисията планираше напълно автоматизирано кацане, т.е. без намеса на хората от земята. Всичко беше препрограмирано в бордовия компютър. А, беше избрано място за кацане на северното полукълбо измежду четири предварително избрани локации. Имаше много товари на борда интересни, два от които са ровъри. един е ровър на Обединените арабски емирства, ровърът Рашид и един а, микро -ровър, пък на японската космическа агенция Джакса. която се който се казва Sora Q и той е много интересен, защото е, пътува под формата на топка и всъщност като е, кацне на повърхността на луната, той се трансформира като един трансформер нали? и се превръща в робот, който може да се придвижва по повърхността. Освен това тестваха и една батерия прототип как би се представила при екстремните условия на Луната. Има два допълнителни товара на Канадската космическа агенция, един от които е широкоъгъл на 360 градусова камера и също така и някакви сантиментални неща, като плакет с имена, който беше краудфанд предварително и диск с музика, която, признавам си, не съм подготвен да ти кажа точно каква е. Хм. Сега, Интересното е, че екипите нямаха камера. Свикнали сме да гледаме мисиите, как се приближават до целта си а, от бордовата си камера. Тази мисия не беше пуснала камерата. Имаха камера, нали, ние виждахме клипчета, които бяха свалили, но в случая не бяха пуснали камерата или поне не бяха дали възможност на зрителите, наблюдаващи на живо да гледат какво се случва. Вместо това те използваха симулация като анимация, която ние виждаме отделните етапи от мисията, докато те се случват. И всъщност в последните моменти малко преди кацането всичко изглеждаше. Че е наред, изглеждаше, че е кацнал. Отброяването до докосването на, на лунната повърхност беше стигнало до нула, чакаше се потвърдение. Потвърждение от екипите да кажат, че всичко е окей, че са установили а, връзка с апарата и той е докладвал, че всичко е окей и така нататък. Само че това не се случи. Между другото, гледката на изключително отдадените японски екипи да гледат провала си, беше умопомрачително в смисъл много различно от начина по който наблюдаваш как приемат провалите в Европа и в Штатите, mm -hmm. направо направо петко им чувство, че някой ще ще изваде меча и си направиха харкири. Да, да, да. Беше а, у, ужасна атмосферата, нали, всички бяха. Миличките. Много... Между другото, да, отново да направим препратка, в, а, когато можете след, като чуете този подкаст, ако слушате само на аудио, а, влезте в YouTube и вижте нашия епизод, тъй като за всичко, за което говорим, показваме много готини кадри. И да... Обстановката е плачевна. Абсолютна трагедия се вижда в контролната зала на iSpace. Иначе най-вероятно апаратът се е разбил. Вече почти, почти със сигурност знаем за това. Първоначалният анализ е показал, че вероятно горивото е свършило по-рано на апарата е... и той не е успял да се забави достатъчно преди да достигне повърхността си и всъщност е достигнал скорост, която еластичните му крака не могат да поемат. И просто се е размазал, разбил и както искай го кажи. Може би е и грешка на навигационния компютър, който е изразходил повече горила в началото или пък не е засекал правилната височина. Това те първа ще се изясни, но със сигурност те са, твърдят, че са събирали данни до последния момент, в който са имали контакт с апарата, така че те вече са се извадили изводи, които могат да използват в бъдеще. Какво бъдеще? Ами всъщност компанията е много амбициозно си е поставила две нови цели, още докато изпъл... още при е изпълнила първата, те се подготвят още две мисии. Мисия 2 и мисия 3, които са в изключително напреднала фаза. Това е една от концепциите на iSpace, че те искат да работят паралелно по няколко мисии, за да няма забавене. И уроците, които се научават от първата мисия, да се вкарват в движение mm -hmm, в следващите. Mm -hmm. И всъщност мисия 2, която се планира още до година, ще използва сходен приземяем апарат и на, на борда му ще има нов а, луноход, който този път ще бъде направен от една от най-новите космически агенции в Европа. Това е Люксембургската космическа агенция. А пък третата мисия е следващата година, 2025, а, където се предвижда да се да използва вече нов модел, нов такъв приземяем апарат, който ще донесе. Uh, два апарата, uh, вероятно на NASA, uh, част от uh, мисията, всъщност е uh, от групата мисии uh, CLPS или по-известни като комерциални лунни товари. Uh, Сървиси, свързани с, с комерциални лунни товари, това е такава а, серия от мисии, колаборации на НАСА с, с частни компании, а, като част от тези мисии, всъщност ще обслужват и мисията Артемис, като ще осигурят едно предварително обследване на терени около луната, а, около на лунната повърхност, иначе състезанието очевидно не беше спечелено от iSpace. Много е трудно, но явно частните компании са много прокълнати в това отношение. Предишният опит, както си спомняш, беше на а, Израел, които се опитаха тяхната, да. а, тяхната капсула Берешит, съдбата беше същата. Индийците в последствие с, с, с тяхната мисия. Пак по същия начин, до последно беше не беше ясно каква е съдбата му. След това се разбра, че и тяхната мисия не. се е разбила. Сериозно предизвикателство, така че състезанието за първата част на компания, която ще каца на Луната, продължава. А, други две компании се включват в нея в момента. А, едната е Астроботик с техният апарат Пелегрин, което а, от а, а, латински, може би, би трябвало да значи Скитник те ще го изстрелят буквално след седмица, като това ще бъде първата ракета, първия полет на ракетата на новата ракета на United Launch Alliance Vulcan Centaur. Така че тук има малко риск, защото пък това е Първият да. тест на тази ракета, която още не е тествана, така че не се знае тази компания със силност, oh, oh, oh. А, кандидатствайки за, за, за това постижение да стане първата част на компания по, а, с а, кацане на луната и поема и доста риск. А иначе другата пък компания, която и диша буквално във врата, това е Intuitive Machines, които имат а, техният апарат Nova C, който пък предстои да се изстреля... В началото на 2024 година на Falcon 9. Така че <сък> много коя нови... ще бъде първата част на компания, която ще остави нещо там, <сък> освен разбити неща. В смисъл, защото, както се разбра, тие три обекта ги има на Фуната, <сък> или поне части от тях и ги, ги има, добавяме ги в списъка на страхотния епизод, който ако не сте гледали и, и слушали, не слушали да. а, непременно трябва да го изслушате, но сериозен интерес предизвика. Ще се радваме да кажете mm. и вие а, някакви коментари за това, но има три нови обекта. Това е новината. Супер, да, много технологични компании, много играчи нови на сцената, нови технологии се разработват и продължава. Въздуха Никола да виси парадокса, е, че с технология от 60-те години Съветския се успя да приземи Луна успешно, примерно. <съща> не, не говорим за полутата. За това сме си говорили не малко всъщност, но yeah. да. Оказва се, че явно не е толкова лесно. Не е лесно Никола да връщаш и, както знаеш, мъртвите обратно. А, такива опити се правят, особено за някои видове, така доста нашумяло. А, ние не веднъж, всъщност, сме си, сме си говорили за амбициите на най-различни компании да съживяват мамутите, с цел да възстановяват различни екосистеми, или по просто за гъдала така, да се избазикат със света. Mm -hmm. а, и това, вярно, е, така явно се и приближаваме леко към, към това нещо, но не по начина, по който очакваме, Никола. Абсолютно. път сме и, и вече видяхме завръщането на мамутите, ама не, баш. Не, не по този начин, както всички ми mm -hmm. се иска. По-скоро става дума за а, проявата на една австралийска стартап компания, която се казва VOL, които представиха в един научен музей в Амстердам гигантско кюфте под стъклен похлопак, което те представиха като мамутско кюфте. Първото мамутско mm -hmm. кюфте. Обаче това не е само заради огромния му размер, ами и заради факта, че той е поред тях отгледно лабораторно мамутско месо. Между другото, супер е странно, но наистина това ми раздвижи апетита. Не знам защо. Еми, това, си това мисля, най е най-накрая смисъл на палео диета, бе, Да, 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 точно така. Обаче сега това, което ще обсъдим на фона на, на огромния шум, който се дигна около тази новина в последните седмици. всъщност аз мислих да изложда да коментираме, mm. обаче шума продължава и затова мисля, че е хубаво да я изкоментираме все пак, за да разберат хората какъв е, каква е стоиността на това нещо цялото. Същност, колко е мамуцко това нещо? Колко мамуцко е месото, от което е направено въпросното на кюфте? Как, се първо, как е получено? И всъщност учени са взели проби от мумифицираните останки на Мамут, който е открит в Сибирския пермафрост, почти непокътнат с доста запазена а, така, структура на месото и са успели да изолират добри проби от него. Мамутът е бил на поне 10 000 години, а, изолирали са съответно ДНК, секвенирали са пълния геном, което се случва през 2016 година. Интересното е, че а, за толкова години, обаче, ДНК не е останала непокътната ми тя се е разбила е, на парчета. Разбился. Да. И някакви парчета се пак са липсвали. И всъщност тези дубки в секвенцията на Амамутската ДНК учените са успели да попълнят, използвайки генома на съвременния африкански слон, който е най-близкия му роднина на Амамута. Mm -hmm. а, и по този начин а, това е позволило на екипа да реконструира гена за един конкретен протеин, който се нарича миоглобин. Миоглобина е важен протеин в мускулните клетки. Като говорим за месо, обикновено винаги си представяйте, че става дума за мускул. Това е което най-често да. консумираме и което разбираме под думата месо. А, миоглобина е важен протеин, управляващ достъпа на кислород на мускулите. И растежа на мускулите имаше там някакво състояние, ами, има... където едни мускулисти бикове сме гледали, дето това е Беше друго, свързано с миоглобина. не, глупости, не е с миоглобина, това е миостатин там. Pardon, да. А, да този миоглобин според компанията дава характерния цвят и вкус на месото което обаче аз съм веднага готов да успоря. това съвсем не е така. Има над хиляда ароматни молекули, които се а, отделят при различните меса и дават характерното усещане за различните типове меса. и Изобщо усещането за вкус на месо се дължи на ужасно много молекули. Изобщо не е само миоглобина. А, има, имаш, а, има и голяма зависимост от това по какъв начин е сготвено. Там има една реакция на майар, за която сме си говорили преди, която е реакция между а, а, между въглехидратите и протеините вътре, а, огромно значение имат и, и състава на мъзнините, които те също имат отношение към вкуса на месото и така нататък, така че това не е точно така. Но да, да се върнем на техния експеримент, всъщност после те са изолирали, са, произвели са въпросния ген и са го добавили в овчи мускулни клетки чрез един метод, който се нарича електропорация, чиято цел е да се отворят миниатюрни пори в клетката на на овчите клетки, за да се вкара въпросната ДНК, която искаш да интегрираш. А, след това те са култивирали клетките за около една седмица, в клетки на което се получили 20 милиарда клетки, от които е направено кюфтето, което видяха хората в Амстердамския музей. Обаче, аз по-скоро бих твърдял, че въпросното кюфте е много по-овчо, отколкото му му mm. Въпреки това обаче, е най-близкото до мамутско кюте, което кое сме имали в последните няколко хиляди години. На какво е имало вкус обаче, въпросното кефте, ми никой не знае. Същност, създателите не са посмяли да го опитат. Защо? Не, не знам. Изглежда какво. доволно апетитно. Значи, между... първо, те са го сготвили с бавно готвене, защото кефтето е било много голямо, в слоу кукър са го готвили, след което с готварска горелка са го завършили от външната страна. изглежда по Свидетелите да. на случилот са твърдяли, че ароматите, които са излизали от кефтето, са били неоспоримо ароматни, нали? във mm -hmm. всякакъв смисъл mm -hmm. на думата. А, не са посмяли да го пробят, защото според тях човечеството и съвременните хора не са виждали този протеин от хиляди години а, и е, се опасявали по какъв начин то ще бъде приятел oh, от нашия on. организъм. Което не е попречило на предците ни, не чак толкова отдавна, да си похапват спокойно мамути, разбира се, не е попречило в интерес истината и на друга група изследователи, които през 1979 година откриват в пермафроста в Аляска един степен бизон, много добре запазен петко. Uh, той е от края на ледниковия период На 36 000 години <съща> Още по-стар от въпросния мамут Кръстили са го Blue Babe Въпросният uh, изключително добре запазен uh, Екземпляр И това не им е попречило да го хапнат Всъщност те си отрязали парче врат на паржола И са я сготвили с зеленчуци Като коментара на един от учените Е потрясаващ, цитирам директно А е буткало беше Но всичко се яде с достатъчно лук <съща> Е, на това му викам Никола Слоу Кукър, между другото. Добре, <laughs> защо е това? Защо го направихме това нещо? Защо компанията се посветила в това цялото нещо? Какъв беше този пиар пирует? Ами всъщност, ето го и обяснението. Изобщо кой би ял мамуцко? по същество в наши дни някой да има Не апетити. Дека, между другото, да. <laughs> апетити. Добре, поне Не. един човек има, който му се е мамут. А, но всъщност идеята им е по-скоро да, да споделят и да обърнат повече внимание около ефектите на месоядството върху околната среда. Оказва се, отдавна известен факт е, че около между 26 и 30% от всички въглеродни емисии, които излъчва човечеството, се дължат на отглеждането на животни hmm. и отглеждането на животни за храна по-конкретно. Така че килограм телешко а, може да доведе до емисии, които са около 70 кг въглеродни емисии. Така че вижиш какво невероятно съотношение. Никоя друга храна не е толкова ниско ефективна в това отношение. Така че това налага човечеството още в близките десетилетия радикално да промени диетата си. Това е важен проблем, който сме обсъждали преди. Ясно е, на всички, в момента много хора ме слушат, си няма пък, ще ям месо. Ясно е, че няма да станем вегани. Това е mm. вече никой не го спорва. Но а, за да, за да задоволим така, желанията си и нуждата си от протеин, вероятно в бъдещите години ще трябва доста повече альтернативи на месо да се включват в нашата диета, като например такова, което е култивирано, по-известно като месо без фермата. А, сега, тези меса имат редица предимства. От една страна, основният разход, който се инвестира в тях е електричеството. Ако ние успеем да декарбонизираме електричеството и да електрифицираме добиването на храна тотално, това би било оптималният mm -hmm. вариант, в който да намалим неговият а, а, въглероден отпечатък. А сега тези методи, обаче, съвременните технологични методи и биотехнологични методи позволяват подобно месо да бъде доста по-разнообразно, т.е. да има повече вкусово, отколкото реално се срещат в, а, сред животните, които познаваме. А, то да бъде по-полезно. В него няма да има вложени никакви антибиотици, никакви пестициди от храната, с която са се хранили а, и никакви патогени, с на които те може да се натъкнали при лоши санитарни условия в дадена ферма. А, и дори може да са по-вкусни, т.е. може да се оптимизират за определени вкусове, които нас ни носят повече удоволствие. Nice. Нещо, а, самите автори на проекта твърдят, че всичко, което е добре за нас и околната среда едновременно е супер. Mm. И аз съм склонен да се съглася с тях. Аз лично с удоволствие бих пробвал всякакъв такъв тип а, неща. И всъщност има огромно развитие на сектора за производство на альтернативи на месото в момента. Толкова силно и бързо развитие, че всъщност контролните власти не смогват да регулират всичко. И всъщност, това е била част на въпро... това е била основната цел на въпросния проект. А, да се привлече повече внимание, да се предизвикат повече дискусии, около необходимостта от намиране на такива альтернативи. Изобщо как ще изглеждат храните на бъдещето, за да може съответно самия а, а, сектор за производство на храни да, адап, да се адаптира от рано и съответно да се насочат необходимите инвестиции в правилните разработки да. в това отношение. В смисъл, супер, аз нямам нищо против тях, много добре звучи това. Със сигурност. Със сигурност. И да, Никола, освен че виждаме технологичен прогрес, очевидно паралелно върви и някакъв морален. Такъв сред човечеството. Почваме се светкаме за някакви неща а. и да. А, така да разбирайки взаимовръзката между, между всички живи, живи същества на планетата и вече разбирайки дълбоки емоционален mm -hmm. живот и всякакви други неща, разбирайки животинския свят малко по-добре, всъщност все повече вървим към идеята, че а, трябва всички колективно да се опазваме, да, да се стараем да опазваме личния и колективния живот на всички видове около нас. А, и това може би така най-ясно беше демонстрирано и с един наскорошен акт на президентската администрация на Байдън. Тук обаче ме интересно и ти като учен да коментираш, който се е занимавал с. С, с животни да коментираш какви са ефектите всъщност върху, върху това, но да, бяха а, така, премахнати категоричните изисквания на Федералната Drug Administration. Как се нарича това Федералната агенция по лекарствата да се Точно тестват така. лекарства и медикаменти върху животни? Преди това е било категорично изискване, така не? Абсолютно, в този момент да. винаги е било категорично изискване. първа фаза ли е това на клиничните изследвания или коя Не, беше тая фаза? това е преклиничните изпитвания преклиничните, и тези, да, които да. са дори преди тях. Да, okay. mm -hmm. Но а, идеята е, че а, това, е, това е наистина нещо революционно, и, и аз искам специално внимание да му обърнем, въпреки че нещо се случи, въпросният акт беше подписан от Байден в края на миналата година, в края на 2022. Той влезе в сила още в началото на следващата година. А, но, но този акт. Има огромна стойност. Това е всъщност заключението на 80 години активна дейност на редица организации за защита на животните, частни лица и така нататък, които се стремяха да покажат всячески, че има и други начини, по които това нещо може да се случва, без да коства живота и страданието на толкова много а, същества. А, преди това се искаха добри резултати при два вида животни за всеки медикамент, който пристъпи към употреба при хора. Два вида животни, т.е. един гризач, обикновено това е или мишка или пъх, и един негризач. И там вече вариантите са много. Куче, овца, пор, маймуна, понякога. Mm. Това са необходимите а, административни изисквания, първо да покаже безопасност и второ да покаже ефект при две, два вида животни. Сега, обаче, въпреки това, въпреки тези изисквания, до 95% от медикаментите отпадат в последващите тестове при хора. То си е... речо, били сме ги без да е нужно. Или не сме ги убили, сме ги измъчвали в общия случай. Животинските модели се оказва Петко, че много по-често грешат, отколкото са правили. Mm -hmm. Буквално един от 20 медикамента стига до човешка употреба. Представи си какъв уейст. И всъщност, това е огромна загуба и на ресурс, и на животи едновременно. Така че това нещо е Потенциално много голямо за всички. И за индустрията, и за нас, хората като пациенти. В смисъл, много хора сега ще кажат, да, бе, ама, аз не се чувствам комфортно, ако това не е тествано върху хора. А, но се оказва, че това има много предимства. От една страна, това ще бъде доста по-ефтино за разработка от страна на индустрията и много по-бързо лекарствата ще достигат на пазара на много по-низки цени. Съответно, mm -hmm. тъй като разработката им ще бъде. Ефтина, което е добре, особено за хората, които очакват лечение на, на състояние или заболявания, които в момента нямат добро лечение. Такива в момента се разработват, и те буквално живота им зависи от това колко бързо нещо ще излезе на пазара. Сега, разбира се, в момента доста се промотират нови методи, при които да се тества ефективността на някакво, някакъв медикамент върху човешки култури и така нататък. изобщо начини по които това нещо се случва без животни. Значи последните две десетилетия се разработват много методи. От една страна компютърното моделиране, така нещо, инсилико, влезе доста активно. Използването на а, химични реакции, тестването на химични реакции, така нареченото инкемико, също се използва много активно. Последните години много навлиза клетъчните култури, при които си ползваме човешки клетки. Това е критично. Тъй като човешката клетка, колкото и да е близка до клетките на другите бозайници все пак има своите уникални yeah. характеристики, които не могат и не се взимат предвид, когато се правят просто тестове с животни. Включително дори, а, ако щеш, позицията на животните в, на четири крака е много различна от тази, която имат хората mm. и съответно много от органите и системите им работят по различен начин, заради различното им взаимодействие с гравитацията. А, а, така, има и други варианти, орган на чип, органоиди, няколко, ще обърнем внимание на последните две. А, въпросните орган... Органи а, на чип или по-известни като просто чипове, а, те представляват такива някакви пластмасови или силициеви чипове, които а, да кажем имитират действието на даден орган, като всъщност в тях се заселват един или няколко вида клетки, които да имитират функцията на органа. В тях се прокопават чрез специални процедури миниатюрни микрофлуидни канали, които прекарват... А, течности през тях по начина по който да кажем течности се доставят до различните части от органа през капилярната система mm -hmm. в организма ни а, и ето давам пример на скоро такъв а, чип който имитира черен дроп разпозна 87% от кои медикаменти преминали през животински тестове ще се провалят при хора а Всъщност същия тест няма нито един фалшиво отрицателен резултат за токсично вещество. Тоест да е казал, че нещо, което е потенциално токсично, не е токсично, а после това да е било токсично mm -hmm. при хора. Така че. Из... Добре. Изключително добър резултат. Органоидите пък са много добри при тестването на сърдечно-съдови и чернодробна токсичност. Така че и те намират. Органоидите пък са едни такива малки а, а, струпвания от клетки, които а, се правят от а, стволови клетки, които се а, па, подлагат на различни въздействия, които ги карат те да диференцират, да се превърнат в някакъв микроорган. Те са представляват миниатюрна стру... макет, просто си да, да. на един цялостен орган. Те са някога са толкова миниатюрни, че не са видими с просто око, трябва да ги погледне с микроскоп, но като ги погледнеш с микроскоп, самата структура, начина по който са подредили клетките вътре и, и, състава им, нали, защото те са и различни видове клетки, много наподобява на истински орган. Се си взел парченце. Супер, цяло, много това. е готино това като решение. Да. Има много съпротива обаче от научната общност. Много хора смятат, че новите технологии изобщо не са готови да заменят животните и няма да бъдат готови скоро, което вероятно момента е така, но ако не напочнем, започнем да правим инвестиция в тази посока, те никога няма да са готови и ние никога няма да. да го променим. Така че това действие на американската администрация със сигурност е много важно, вероятно ще бъде последвано от подобна забрана и от европейската. А, а, агенция по лекарствата, както и а, аналогичните органи в Азия. А, обикновено те подават тона от а, щатите, от FDA, така че ще видим какво ще се случва и тук на ниво Европа. Най-вероятно mm -hmm. нещо подобно ще стане и тук. Сега, а, друго интересно, което те твърдят е, че ако в даденият изолиран експеримент, да кажем, ако установим, че даденото лекарство няма ефект върху дадения орган, това не ни казва дали човека. Ако го тестваме върху човек, той да кажем, няма да има ефект върху някой съседен негов орган. Да. Е, примерно да, то си тестваш, е сложна система. Да, Тестош да, да. лекарство за черен дроп, обаче виждаш страничен ефект, че хората, които го използват, почват да развият хронична кашлица. Mm -hmm, Нещо mm -hmm, абсолютно mm -hmm, не, неочаквано. Mm -hmm. Така че а, при всички случаи, част от, нали, а, част от опитите с животни ще продължи да ги има. А, и, и обаче за, за продължаването на тези опити ще се използват съвременната техника, която се нарича 3 r които са съкръщения за Replace, Reduce, Refine. Това означава стремежа на научната и фармацевтична общност от една страна да замени използването на животни, където е необходимо. Това е Replace частта. Редюс да намали броят животни, които се използват, които е необходимо, да се използват там, където те не могат да бъдат заменени, и Refine, т.е. да подобрят условията, при които животните биват отглеждани, и съответно да се намали страданието при а, а, различните процедури, на които те биват подлагани. И въпреки че позволява а, преминаването на кандидат медикамент на следващата, това не значи непременно, обаче, това. Директно ще влезе в потреба. Да, да. Много е вероятно доста консервативните контролни органи да не приемат някои от кандидатстванията на медикаменти, които нямат животински тестове и да им го изискат вторично. Но това е един процес, който трябва да започне от някъде. Тоест, това, което гласи въпросният документ, той не забранява тестовете с животни а той просто спира изискването от такива. Да. В последствие, ако да обаче, докажеш ефективно... В последствие, да, ако можеш да го докажеш, да убедиш властите, че няма нужда, може да продължиш. Ку, но това да. ще е процес, той ще отнеме силно с десетилетие, но е стъпка, много важна стъпка в правилната посока, според мен. Ами, чудесно, Никола, добра, добра новина. А, сега не изпроведях, малко директно да си ви хващам, да ви напомня отново за нашия Рацио форум, който предстои на 3 юни в София Тек Парк. Може да видите повече за програмата на Рацио БГ на та Спринг отново най-яките теми, динозаври, генно инженерство, многообразието на живота, някой друг консервационна тема ще засегнем Никола, но изненадите те първо предстоят по отношение на детайлите на стил, на програмата. Малко стил, какво повече искате? Какво повече искате хора, да, смисъл, да, фокус определено ще е върху живият и вече неживият е, живот. Абсолютно. Купете си билети от сега, Рацио Беге, наклонена на черта Спринг, иначе напомняме и сайта Patreon, patreon.com, наклонена черта Рацио Беге, за да ни подкрепите с малко месечно дарение, което да държи тази организация жива и този подкаст да продължи да съществува. И нас Сити. А, така, и нас Сити. Чапа Сити, да. И, а, и това е, да, благодарности на теб, Никола, както винаги, на нашият аудиоинженер Пачовски. Това великолепно човешко същество. И разбира се на Жоро Батилов, нашият режисьор и видеоинженер ли се казва? Не знам човека зад казва. кадър. И човека зад кадър, да. Благодарности, че ни слушахте и този път, и до следващия път, приятели. До скоро и от мен.